Днес в неделник ще видите какво свършиха Обединени патриоти през изминалата седмица. Как една американка избра да учи в България вместо в Съединените щати. Гости в студиото Тифани Филипович и Волен Сидеров. Кога Западът ще признае българските дипломи? Гост в студиото Петър Николов, заместник-министър на образованието и науката. В рубриката «Духът на времето» – блиц-коментар на лидера на Атака Волен Сидеров по актуални теми. Българин ще се бие в престижна верига по муай-тай в Тайланд. Здравейте, уважаеми зрители, вие сте със седмичното обзорно предаване на телевизия Алфа Неделник. Моето име е Станислав Цанов. Днес отново ще ви направим съпричастни с теми, анализи, които няма да видите по други телевизии. Започваме с нещо ексклузивно. Преди броени минути буквално, лидерът на Атака Волен Сидеров говори пред симпатизантите и членовете на политическа партия ГЕРБ. Партия ГЕРБ имаше конгрес днес, на който беше преизбран техният лидер Бойко Борисов, но в рамките на коалицията бяха поканени тримата лидери на коалиция Обединени патриоти, на ФСБ, Атака и ВМРО. Именно в тези рамки говори и лидерът на Атака пред няколкото хиляди члена на ГЕРБ, които бяха днес на това събрание. Какво каза лидерът на Атака пред събралите се членове и симпатизанти на ГЕРБ, ексклузивно за телевизия Алфа сега? Тези нападки са прицелени главно от групата на патриотите и искат да наложат внушението, че участието на Обединени патриоти в управлението на България има антиевропейски характер или придава някакъв такъв. Това не се потвърждава от нито един факт, нито във вътрешен план, нито във външен план. Последните социологически изследвания сочат, че 80% от българите не искат предсрочни избори. Те са неясно, че по-добра алтернатива от възможната сега, възможното правителство, няма да може да дойде. Във външен план как стоят нещата? Ние чухме поздравленията на всички фактори в Европейския парламент, Европейската десница, Европейската народна партия. До момента нито един европейски фактор в лицето на лидерите на Европа, Европейската комисия или други значими фактори, не е казал негативна дума за това, че в правителството на България участва една консервативна политическа сила, каквато е коалицията на Обединени патриоти. Това означава, че нападките срещу нас са просто израз на нервност. Това е логично, това е обяснимо. Нашето присъствие във властта вече 6 месеца смятам, че доведе до полезни резултати. Ние в момента България е най-сигурната част от южната граница на Европа. Това може да го потвърди всеки, който дойде и се увери в това, че ние сме сигурната част в границата на Европа. Най-сигурната. Мога да кажа и със съдействието на патриотите, това стана реалност и разбира се с много основното съдействие на министър-председателя, на министрите, на цялото правителство на коалицията ГЕРБ Обединени патриоти. Аз мисля, че колкото повече време минава, толкова повече и външните, и вътрешните наблюдатели ще се убеждават, че Обединени патриоти сме стабилен, предвидим и последователен партньор. Че нашето присъствие в управлението носи само плюсове на страната и това ще продължи и занапред. По време на домакинството това ще стане ясно, защото България ще покаже, че най-стабилната държава на Балканите, че може да бъде лидер в политиката, която вече води, която вече се утвърждава в балансираната, разумна, умна политика. Така ще бъде занапред. Аз като председател на парламентарната група имам задължението да поддържам този баланс в нашето отношение. Ние работим с председател на парламентарната група на ГЕРБ, господин Цветанов, чудесно. Нямаме никакви несъгласия, недоразумение или разминаване. В момента надявам се и вярвам, че това ще бъде така и в следващите години до края на пълния мандат на управлението Борисов 3. Желая успех на конгреса, четвъртия конгрес на партия ГЕРБ, успех на правителството Борисов 3 и пълен мандат, подчертавам това, защото успеха на това правителство зависи от нас. Нито външните нападки, нито опозицията е в състояние да не събори, ако ние сами не се съборим.
Надявам се, че ума и разума ще надделеят и това няма да се случи. Остана на патриотите, гарантирам да бъда, както бях до сега, човека, който да координира. Ние сме три различни партии, три различни физиономии, но еднакво опитни, еднакво вече преживели и опит, и грешки, за да знаем, че за напред не трябва да правим грешки, така че правителството да изкара своя мандат. Това ще бъде от полза за България. Успех на Конгреса на партия ГЕРБ, успех на председателството на България. Бог да ви пази, Бог да пази България. Думи на Волен Сидеров пред симпатизанти и членове на партия ГЕРБ, ексклузивно за вас, зрителите на телевизия Алфа. Продължаваме с това, което сме ви обещали, че ще правим всяка седмица, а именно ще даваме отчет. Отчет за дейността на политическа партия Атака, на Обединени патриоти, на участниците от Обединени патриоти в Министерски съвет и в парламента. Пет неща, които направиха Обединените патриоти за вас, българите. Наблегнат на две неща. България е най-сигурната държава от южната граница на Европа и разликата в заплащането на работна ръка в Източна Европа, където е България и Западна. Това сподели лидерът на политическа партия Атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров след срещата на председателите на парламентарно представените групи с председателят на Европейския парламент Антонио Таяни. Изказванията бяха кратки, защото нямаше много време. Аз наблегнах на две неща, че в момента България е най-сигурната част от южната граница на Европа и че по време на председателство и изобщо пред Европа има един голям проблем да отдели политическите бежанци, които по международното право имат право на убежище, от тези нелегални мигранти, които са много често носители на опасности за терористични заплахи и други. Другия въпрос, който казах, че е важен и трябва да заедно да го решаваме, е голямата разлика в заплащането между заплащането цената на труда в източните държави, като България на Европа и старата Западна Европа, така да го кажем. Разрешените плащания в брой остават до 10 000 лева. Това реши парламентът при второ четене на промени в закона за данък върху добавената стойност. С 101 гласа за, 52 против и 9 въздържали се депутатите отхвърлиха предложението на кешовите плащания да бъдат ограничени до 5 000 лева. Парламентарната група на Обединени патриоти се обяви срещу намаляването на лимита на плащанията в брой. Наскоро предложението беше отхвърлено и в бюджетната комисия. Този дебат е остър. Много пъти има сблъсък в залата, защото от резултатът на този дебат и това гласуване зависят интереси. Интересите на банките. И тези интереси на банките, които са свещената крава в българската икономика и в случая трябва да бъдат защитени. И този сблъсък и този дебат се водят много години назад. Аз не знам кой по издание е той. За кой път. Преди само 2 месеца го водихме и видяхте резултата, той беше недвусмислен. Но междувременно банките са поработили. За да бъде вкаран отново в зала въпросът, който ще им донесе много десетки и стотици милиони. Парламентарната група на Обединени патриоти се срещна с ръководството на Конфедерацията за независимите синдикати. Темите, които бяха обсъдени на срещата, бяха предложенията на синдикатите към държавния бюджет за следващата година. Според президента на КНСБ Пламен Димитров, в държавния бюджет за 2018 година са отделени повече средства – 3 милиарда лева, от които 500 милиона лева ще отидат за заплати. Това е похвално, допълни още Димитров. Това, което ние всъщност казваме в тези срещи, е нашата обща оценка за състоянието на бюджетите и тя е такава всъщност, когато сме заявили в Националния съвет за тристранно сътрудничество. Дават се повече средства, може би наистина доста повече от настоящата година, общо 3 милиарда и кусур в повече разходи за
2018 година като цяло, от които около 500 милиона лева в повече за заплати. Това е точното число, спрямо очакваното изпълнение, което е похвално. Увеличаване на парите за извънболничната помощ до година. Парламентарната група на Обединени патриоти обсъдиха в Народното събрание заедно с здравният министър Кирил Ананиев увеличаването на парите за извънболничната помощ до година. На разговорите присъства и председателят на Здравната комисия Даниела Дариткова. Срещата предхожда утрешното обсъждане на второ четене на бюджета на Здравната каса за до година от бюджетната комисия. Това, което ще се предложи утре за приемане, увеличение на първичната извънболнична помощ с 7 милиона лева, на специализираната извънболнична помощ също с 7 милиона лева, с 3 милиона медико-диагностичните дейности и с 10 милиона дейността на стоматолозите. Само че това няма да намери отражение в самата дейност, а където е описан резерва, в това число ще бъдат предвидени тези суми. Сблъсъци между мигранти и полиция нажежиха обстановката в Харманли преди точно една година. След бунта, който се развихри в лагера в края на миналия ноември, 400 мигранти бяха арестувани, а 24 полицаи бяха ранени. В размирната нощ бежанци замеряха органите на реда с камъни и чупеха прозорци, а униформените отвърнаха на удара с водно оръдие, гумени патрони и палки. Тогава се взе и решение 80% от мигрантите в центъра с рисков профил да бъдат изведени от страната. Аз съм сигурен, че не само в Харманли, не само в Острогоре, в цялата страна ситуацията в момента е коренно променена. Има още проблеми, ще има, разбира се, докато те са на територията на страната и все още успяват да прескочат или да преминат или да влезнат по най-различен начин на територията на България. Но това са единици. Няма ги онези тълпи, които безпрепятствено влизаха, преминаваха, отсядаха или оставаха, или се криеха като че ли по българските гори имаше партизански отряди, които се придвижваха от място на място. Беше се стигнало до проблем дори в екологията, предвид на остатъците на тяхното придвижване. Уважаеми зрители, продължаваме по малко нетрадиционен начин. Имаме много специален гост в студиото. В студиото на телевизия Алфа е Тифани Филипович. Тифани, здравей! Здравей! Защо поканихме Тифани? Защото нейният случай показва и отваря една голяма дискусия, един голям дебат за българското образование и за неговото ниво. Всички сме свикнали в контекста на българи, заминаващи за Съединените щати да учат, да ги величаем, американското образование да бъде считано за нещо повече, да ги молим да се върнат, да изчисляваме какви са заплатите, които взимат тук спрямо тези, на които същите позиции биха им доставали в България, да изчисляваме колко струва образованието на Запад спрямо образованието в България и да интервюираме и показваме по телевизията такива българи, решили да завършват на Запад. Ние ще покажем нещо обратно. Ще покажем американка, която е решила да учи и завърши две магистратури в България. Да, няма грешка. Тифани е от Калифорния, но е решила да учи и завърши в България. Нейният казус отваря много въпроси, които сега ще дискутираме. Човекът, който ще води този разговор, е лидерът на Атака Волен Сидеров. Господин Сидеров. Добър вечер, добре дошла. Любопитен случай, господин Сидеров, аз ще превеждам. Добре дошла на Тифани. Да, наистина е интересен този случай. Цялата работа започна от това, че ние с теб започнахме да си говорим по темата, дипломите, след малко и заместник министър на образование, че се включи в тази тема. Нашите дипломи дали се признават на Запад, кои се признават, къде се признават и къде не. И съответно за качеството на образованието у нас и на Запад. Това не сте интересен случай. Сега тук, както разбирам, бащата на Тифани е българин, така ли? Баща ти е българин.
Той ли те потикна да учиш България или ти реши сама? Was your father stimulating you to come back and study in Bulgaria, or it was purely your decision? It was both of our decision. I visited Bulgaria in the past and I really enjoy it here, and I wanted to study abroad and have a cultural experience. Това е общо решение. Преди съм била в България, за мен беше голямо удоволствие и реших да натрупам този опит, като се върна и уча тук. А защо тук? Защо ти разбра, че тук образованието е добро или носталгия към корените? Did you understand that the education in Bulgaria is on good level, or it was simply going back to the to the origin, back to the roots? Well, when I was 15 years old, I came here and I talked to the university to understand what kind of programs they had, and I really liked the administration and the professors, and I liked the program, and also I want to get in touch with my heritage as well. Когато бях на 15, дойдох и се поинтересувах какво е нивото на образованието, какви са изискванията, и освен това исках да се върна обратно към корените си. А какво е сравнението за теб България в САЩ? Като ниво? Да, като ниво на образование. How would you compare the level of education in the States? Какво всъщност учиш? What in particular are you studying? Right now I'm doing a master's in business administration and a master's in international business. В момента завършвам международен бизнес и бизнес администрация, as far as I know, in Student University and University of National and World Economy. Yes, Sofia University. В Софийския университет и в УНСС едновременно два магистъра учи. Yes. How do you stack up the Bulgarian education to the one that you received in the States, back in the States? Как ще сравниш нивото на образованието тук и в Съединените щати? There are differences and similarities as well. I think the difference is a little bit in the administration, but in both here in Bulgaria and in the United States, I would say it's quality level of education. I'm learning a lot and it's a great experience. Има разлики в стила на обучение, в администрацията голяма разлика открива Тифани, но казва, че като ниво и от Съединените щати, и от България е еднакво доволна. А разликата в чия полза? Тоест, разликата какво показва? Тук е по-добре в този начин на преподаване, по-добър ли е, отколкото в САЩ? What about the comparison between the level of education and administration? Do you have like a preference? Which one do you prefer most? I wouldn't say that I have a preference. Не мисля, че предпочитам някой конкретно. Yeah, it's both very good experiences. И двата начина на образование са добри. What about the pricing though? How much the same level of education would cost in the States compared to the one in Bulgaria? Тук задавам въпроса, колко би струвал едно и също ниво на образование в Съединените щати и в България? Well, that's one of the reasons I decided to study in Bulgaria, because to do a master's in business administration in the States would cost $80,000, and that's not including books or living expenses. Това е една от причините да избера България. Само магистърската степен в Съединените щати би ми струвала $80,000, което не включва книгите, учебните помагала. Does it include the housing though? It depends, but usually if you don't have a scholarship, then that's out of pocket as well. Ако нямаш и стипендия, ще трябва да си плащаш и за престоя на квартира, което са допълнителни разходи. What about the Bulgarian though? The Bulgarian prices in the Sofia University, for instance. Питам я за нивата на заплащане за Софийския университет. Yes, it's a fraction of the price of what I would have to pay in the States. How much in particular? Well, at UNSS, it's $1,800 per semester. Помолих Тифани да направи сравнение колко ще изтрува образованието тук, което тя отново, да кажем, че твърди, че е на същото ниво, каквото е това в Съединените щати, каза 1000 и малко отгоре на семестър, което означава по 3. It's about 3000 in general. Exactly. Около 3000 общо. А ще се признае ли дипломата от България в САЩ? Will that
degree will be acknowledged in the States? Yes, when I talked to the administration, they informed me that it will be recognized. It's recognized in the European Union, so it will also be recognized in the United States. Да, учудващо казват, че да. Щом се признава в Европейския съюз, ще бъде призната тази диплома в Съединените щати. Има ли друг случай такъв на твои познати, които идват да учат в България? Do you know any other fellow Americans that are coming to study in Bulgaria? I don't know of any fellow Americans, but in my classes I've had people from different countries, Erasmus students. I've also have a classmate from Vietnam. So it's very international. Конкретно от Съединените щати не познавам, но познавам много хора от различни страни, с които сме съученици по различни програми, като пример дава се с Erasmus. Ние много пъти в предаването с Станислав разглеждаме различни факти, някой път шокиращи от живота в САЩ. Как преценяваш ти, живееш в Калифорния, какво е сравнението ти за живота там и живота тук? Като спокойствие, като стандарт, като общуване? How would you compare the lifestyle back in the States to the one here in Bulgaria? Well, I'm very much enjoying my time here in Bulgaria. I would say the life is a little bit more relaxed. People enjoy themselves more. They go out and drink coffee, go out to restaurants, go to the parks. It's very nice. Мога да кажа, че се наслаждавам на престоя си тук. Хората тук са по-спокойни. Хората тук се наслаждават на живота. Отиваме по кафета, говорим си, ходим на ресторант и прекарваме време заедно. Да те питам една тема, която също тук коментираме. I want to open up a topic that we're commenting here in the studio. Ние показвали сме в предаването, че в САЩ вече има изисквания в университетите да има туалетни за не за мъже и жени, има за трети, четвърти и пети пол. We have shown here in the studio that there are universities back in the States where there is a law that pretty much enforces the universities to build gender neutral restrooms. Mm-hmm. Do you know of any of these cases? I don't, to be honest. At my university we didn't have such restrooms. So I can't really comment on that. Специално в моя университет нямаше, не е имало такива туалетни по времето, когато тя е... Как се отнасяш по принцип към това да има много полове, да не са само два? What is your opinion on that gender topic, that there are more than two genders? Like, for instance, in New York, there they acknowledge 29 genders. Mm-hmm. And since you're тук и задавам въпроса, защото Тифани е от Калифорния, който е известен пролиберален щат, какъвто е и Ню Йорк. И я питам дали как се отнася към тези нововъведения, нови полове, които измислят и които вече и легализират. So, what is your opinion on these new so-called genders that are trying to get acknowledged even by law? Mm-hmm. Since you are living in very pro-liberal state. Right. It's a very interesting topic. And like you said, it's there's much debate on it, but I think that everyone should feel comfortable in wherever they go in a public institution, and so. And if it requires, you know, having a gender-neutral bathroom, then so be it. Тифани застава за типична либерална теза, господин Сидоров. Всеки трябва да се чувства комфортно и държавата трябва да осигури или университета трябва да осигури възможност, ако иска някой да отива до полунеутрална туалетна, тя да му осигури такава възможност. Това е... Вероятно, това е част от възпитанието в американските училища. Is it part of the education this pro-liberal agenda that you have the right to be involved in, you have the right to visit, I don't know, is it part of the education, this pro-liberal agenda? Part of the education? Yeah. I wouldn't say it's part of the education system. It's more like a cultural thing. It is a cultural thing. Не е част от образованието, по-скоро е културен феномен. Тоест в къщи родителите ти казват така или от медиите, как? Do you think that it's more like a media enforced
freedom of rights stuff, or it's part of the family education? I think it's a mixture of both. It also depends on which part of the United States you visit. You know, like you said, from California, maybe they might share similar views to me. Different places, they might have different views. But I think overall, we do try to, you know, make people comfortable and, you know, be in a good position. Смятам, че това е микс от двете. Едновременно медиите пропагандират и медиите залагат на тази пролиберална теза, едновременно и в семейството. Но тук трябва да кажа, че се различават много щат до щат. Има щати, които приемат това, има щати, които не приемат. Тифани е представител на тези, които приемат това. И накрая, освен да питаме по отношението и към президента Тръмп. What is your attitude towards recent president Trump? Одобряваш ли неговите начинания? Do you approve his politics? I think there are some differences with my personal views as well as his, but I think each and every one of us have an entitlement to our own opinion. Имаме няколко различия, но така или иначе със всеки бих имала различия, всеки си има собственото мнение по различни неща, така че и не очаквам да имаме припокриване. One last question for me. Един последен въпрос ще задам на Тифани. Тя ми разказа история за нейна учителка, която ще искам да продължи. You told me the story about your teacher with the student loan. Mm-hmm. Can you tell the whole story? Yes, of course. Well, when I was in the 8th grade, I was about... Когато бях 8-ми клас. 13 years old or so. На 13 години. I had a professor or a teacher that talked about her experience in college. Имах учителка, която ми разказваше за нейният опит в университета. And my professor was about in her late 30s. Учителката ми беше в края на своите 30 години. With she was married with kids. Беше вече женена с деца. And she was still paying her student loans. Но тя все още плащаше студентския си заем. And at that age I made a mental note that I did not want to end up in that situation where I would have to pay my student loans for the rest of my life. И тогава реших за себе си, че искам и взех решението да не взимам студентски заем, който да трябва да плащам целия си живот последствие. Tiffany, thank you for your participation. Thank you for having me. It was a pleasure for us. Thank you. You can... В същото време, уважаеми зрители, този разговор, както видяхте, отвори няколко много важни теми. Теми за образование, нивата на образованието в България и в чужбина. Теми за цените на образованието и, може би, теми защо повече американци и повече чужденци не идват в България вместо обратното. Това са все теми, с които перфектният събеседник е Петър Ников, заместник министър на образованието и науката. Господин Ников, здравейте. Вие видяхте разговорът с Тифани. Вашият коментар? На разговор? Вашият коментар върху събитието, защото ние го представяме като събитие, когато американец идва в България, за да учи. Това вече не е чак такова събитие. Има много хора от страните от Европейския съюз и извън Европейския съюз, включително Съединените щати, които учат в България. Особено магистратури, двустепенния вариант на образование, при което получаваш едно базово образование в рамките на 3-4 години и след това взимаш магистърска степен. Друга да е, дава възможност именно за така да опознаеш различни култури. Това разширява. Представете си, да речем, ето аз работя в сферата на политологията. Ако завършиш бакалавърска степен в собствената си страна по политология, колко полезно се занимаваш, да речем, с международна политика, да. Колко полезно е да имаш някаква магистратура в друга държава. Българското образование има едно не лошо ниво. Изненадва ли това, че независимо от огромната разлика в заплащането на образованието в случая Съединените щати и България, Тифани, конкретният пример, не намери разлика в нивото? Вижте,
Тоест българското образование тя слага наравно с това, което тя е получава. Истината е, че просто България трябва да дигне доходите и стандартно население на собственици и граждани. И част от проблемите в образованието идват заради ниските доходи, не само в образователна сфера, а въобще в България. И това е тенденция на сваляне на качеството, което продължава вече години наред. Т.е. не трябва да се гордеем с това, че тук таксите са ниски, а трябва да се сръбваме с това, че, да. С това, че от това, че доходите са ниски. Ще ви дам конкретен пример. От години Министерството на образованието и държавата се опитва да запълни един вакуум, който се получава в сферата на здравеопазването. Защото ние... Защото имаме много голям недостиг на лекари, медицински сестри и прочее. Постоянно държавата вдига квотите, вдига бройките на университетите, които да влизат по държавна поръчка и прочее. Но огромна... Какво вдига практически с това? Вдига миграцията към други страни. Защото един лекар, който тук може да получава 2-3 хиляди лева максимум, ако замине в западноевропейска страна, може да получава 20-30 хиляди лева за същото, което прави. Господин Сидоров, преди две седмици отворихме темата за народопсихологията с вас. Тук не виждате ли точно този елемент? Явно проблема не е в качеството. Проблема не е, ето Тифани казва, едно и също качество при две различни цени, огромно различаващи се. В следващия момент ние говорим постоянно за проблеми в образованието, постоянно за липса на качество на образованието. Ами... Не, качество явно има. Да. Тук наистина въпросът е, както господин Николов, е икономически, както той каза. Защото, ето сега във връзка с това, добре, аз от доста време така задавам въпроси и искам да го направим политическа реалност. Не е ли крайно време, когато се дават държавни поръчки, да има и задължения? Защото какво става? Ние ставаме донори на по-богати от нас държави, завършва тук човека и отива там заради по-голямото заплащане. Да, ама тук за него са вложени средства. Тоест, не трябва ли обучението да бъде свързано с едно задължаване, как да го наречем, договаряне, примерно като завърши медицина, той да работи поне 5 години тук или нещо 10 или нещо такова. Един вид да се изплати това, защото ето тя, момичето каза, Тифани, че нейната преподавателка още се изплаща студентския заем. Значи там нищо, сиренето не е безплатно. Дава ти заем, обаче го плащаш десетилетия. А тук какво става? Завършва, дори да плащат такса някаква, тя е минимална, тя не е голяма. Да. След което всичко вложено в него от българската държава. И само аз не казвам само и като пари, ми тук имаш преподаватели, тук имаш натрупване. Да. И всичко това го подаряваме на друга държава, защото той отива готов специалист там, взимат го българин, интелигентен, можещ, адаптивен, и става част от друга икономика. И не, как да стане в същия момент, защото аз съм сигурен, че ако господин Сидоров предложи това като закон, то закон веднага ще бъде определен като недемократичен, невъзможен, европейски ценности. Това е и въпросът ми, защото господин Николов е заместър точно ресор образование, висше образование. Има ли такъв начин да се предложат такива промени? Как може да стане? Това е свързано с някои базови проблеми, включително свързани с свободното движение на хора и така нататък. За мен центъра трябва да се потърси друг. Не го накърняваме. Значи, само, че той, ако има задължението да се изплаща това, плаща някакси обучението, да няма задължението да работи, защото аз знам, че фирми, компании предлагат такива контракти. Ще ти платя обучението, но след това си излъжен да работиш при мен. Ако не, плащаш някаква много голяма неустойка или нещо подобно. Да. Не е ли възможно? Случай, това... държавата да е фирмата. Значи, така да го кажа. Да. Има такива практики. Американското образование, което е на високо ниво, се движи по този начин. То практически поема един млад човек, още от гимназията, от колежа, вкарва го в система, осигурява му стипендии и всичко това, но в момента, в който той излезе, продължава да работи в дадена компания, трябват му години наред с цел да... Аз не мисля, че това задължително е добър модел.
защото той е не случайно момичето, което беше тук преди мен. Тя каза, че искала да избяга именно от, от това. По-скоро за мен е важно да, да кажем на българските граждани какво те получават, когато завършат български университети. Първото. Защото българските университети, нека така, по друг начин ще формулирам това, което се питам да кажа. Никой не казва следното нещо. Колко българи завършили престижни учебни заведения извън България, в Европа, завърнали се в България, си намират лесно работа и изкарват добри доходи. Много хора, аз познавам много хора, които казват, искам сина ми, искам дъщеря ми да отиде да учи в Лондон, в Париж, в Берлин, в това. Колко души завършили добри университети и изкарват доходи, които си, заради които си заслужават средствата, които те са дали за образование? Малък процент. Малък процент. Има много голям, има много, много голяма част, които просто не успяват. Толкова защото човече, напускайки собствената си страна. Държава економика, той трябва да си търси работа в някаква компания. Която обаче си излязал си от страната си, нямал те 4-5 години, скъсал си социалните си мрежи, скъсал си контакти, скъсал всичко това. Отиваш, учиш, получаваш добро образование, връщаш се и не можеш да си намериш работа. И почваш да работиш работа, която въобще не отговаря на това образование. Това е масов случай. Това е първото нещо. Причината да се остане да се учи тук. Става същото и в обратния смисъл. Когато си завършил в България и решиш да отидеш да учиш, решиш да отидеш да работиш някъде навън, ти стартираш от по-ниска база, независимо от качеството. Това не е заради качеството на образование в твоята страна. Ти си пропуснал няколко години, в които е можело да се развиваш. Навсякъде по света и вече и в България, един студент, като влезе в университета, започва веднага да търси стажове, работа. Само политиката не е така. Колко парашутисти, господин Сидоров, познаваме, завършили в чуждестранни университети западни, които директно ги сложихме министри, така наречените ЮПИ-та. Да, това беше очакването при Исак Погородски. Да. Там бяха обявени за спасители на економиката. Но оказва се, че те спасиха семействата си само. Така че не, това, не е, гарант, това е морален въпрос. Той не е въпрос на образование. Какво може да се поправи в тази посока? Да, и тук какви са държавните инструменти? Значи, няколко неща трябва да се направят по отношение на висшето образование. Първото е, имаше една вълна на либерализация на висшето образование, свързана най-вече с министър Сергей Игнатов, първия мандат на Бойко Борисов като министър-председател, която имаше своите положителни неща, но в която се стигна прекалено, в крайна сметка прекалено се либерализира всичко и падна нивото в много университети. Имаше една масовизация на висшето образование, да, което в момента, когато чуеш, че някой е професор, че някой е доцент, че някой, ти не знаеш какво стои за това нещо. Да, първото, което се опитваме да направим, че са много същото първото, което се опитваме, че много лесно ставаш да направим с парламентарната комисия по образование, особено с госпожа Дамянова и особено с професор Станилов, който е един от несъмнените и независимо от партийната му окраска, това е като комплимент към господин Сидоров, мога да го кажа, професор Станилов е едно от най-безспорните имена, работещи в образователната сфера в България, който никой не може да намериш да каже лоша дума за него, независимо от коя политическа партия изхожда, принадлежи. Това, което се опитваме в момента да направим, е да въведем минимални изисквания за кариерно развитие в рамките на университета, които да са задължителни и да са национални. Защото които има някаква съпротива от определени среди, има нещо такова. Това означава, че ако искаш да станеш доцент или ако искаш да станеш професор, трябва да си написал монография, трябва да си направил изложби. До сега нямаше ли такива критерии? До сега беше оставено на университетите сами да ги определят. Едни университети зададоха прилични критерии, техните титли, всичко това тежи, но други просто го карат през просото. Конкретно по темата за дипломите, сега, за мен беше изненада, признавам си, че Тифани твърди, че дипломата и от Софийския университет и УНСС ще бъде призната в Съединените щати. Ние пък сме заглавили темата, кога Западът ще признае българските дипломи, до каква степен и по кои специалности, защото пък не съм сигурен, че ако български лекар отиде в Съединените щати,
това ще бъде признато? Или български инженер, или нещо друго? Специално за лекар, бъдете сигурни, в целия свят има ще глад за лекари, да. И мисля, че няма място. Само, че минават пак през един адаптивен период, който трябва да покрият. Да, взимат ги, лапат ги, както се казва, но пак имаш едно приспособяване, защото аз пък познавам моя роднина, която е пак така живее в щатите, българка е, българка изцяло, завършва тук медицина и казва, че като отиде там, ще трябва да мине през някакво приравняване. Да. Няма веднага да признаят правата. Но как стоят нещата, как стоят нещата в Европейския съюз? Защото чувал съм различни информации и е хубаво сега да го изясним този въпрос. Признава ли се всяка българска диплома в... Говорим за Евросъюза, не за извън Евросъюза. За висше образование в рамките на Европейския съюз би трябвало всяка диплома от български университет да се признава. Е, има една система на ЦИТ, българския плюс Министерство на образованието, отговарят от българска страна. Това е система от всичките 28 страни членки, които си сравняват дипломите, проверяват ги ако трябва. Нали, има някакъв период, в който тя се практически превежда, легализира и прочее, но няма проблеми, от години не е имало проблеми. Имаше преди години с Турция, която отказа да признава български дипломи, частичен проблем, който в последствие беше решен. Това е от плюсовете на българското членство в Европейския съюз, нали, признаването на дипломите навсякъде и на това. То е някаква даденост, но, добре, но има много други неща, които трябва да се решат. Значи, вие твърдите, че това е мит. Откъде се събужда, откъде живее този мит, че българските дипломи не се признават? Имате ли идея? Сега, има проблеми по-скоро в основните началните училища и така нататък. Доколкото знам, не съм се занимавал със сферата. Има проблеми с хора преди въвеждане, с хора завършили преди въвеждането на бакалавърска, магистърска степен. Всичко това може човек завършил, който има една обща и така нататък. Но като цяло не би трябвало в момента да има проблем. Просто ако някой от зрителите има среща проблем, може да се обърне и ще му... Това е повод да направим една отворена линия и във Фейсбук. И хора, които българи, които учат навън и обратно, наистина с практически примери да хвърлям светлина, защото наистина има разностранни информации. А другото лошо е, че пък нашенеца не си казва, той отива, да, учи такъв по тайна, да не би тук някой да му се присмее. Да. Нали, има го и това. И е хубаво да осветлим нещата, защото ако трябва да пледираме за нещо, ето сега идва председателство българско, ако трябва да поставяме въпроса, да поставим и този. Ако някъде в Европа нашите дипломи са точно, ама точно поставени, защото аз мисля, че би трябвало да са. Значи тук няма значение вече коя държава колко е голяма, кой колко е висок и така нататък. Тук трябва да се признава, защото Европейския съюз е за всички еднакъв. А ако някъде има непризнаване, има някакъв двоен стандарт, в случай, да. Да го, така да се каже, да го раздухаме. Това е да поискаме съответно това да се... Защото човек, ако не си поиска, няма да се случи. Да. Примерно на Франция, аз знам, че във Франция са така малко по... Как да го нарека, дипломатично... Така, не така... Мигранти от Африка са много толерантни. Много, да. Но към хора от Източна Европа, българи, да, румънци и така нататък, са някакси подозрителни, както и в Великобритания, впрочем. И друго мисля си, кога ще превърнем българското образование от гледна точка на чужденците малко от малко в бизнес? И то печеливш бизнес, защото знанието струва пари в крайна сметка. Сега тези пари дали ще ги дава държавата или ще ги дава в случая американец, американка или някой друг. Ами, извинете, това, което тя каза, че плаща за магистър, ами то билета и от Съединените щати до България струва колкото два нейни магистъра, отиване и връщане. Ами аз мисля, че при се, че тя самата потвърди нивото на образованието в България, такси от по 1000 лева по-скоро са в минус на българското образование, защото го представят като нещо ефтино, като нещо, което, нали, елате тук при нас, защото сме ефтини.
А след като получава едно и също ниво на образованието и в Съединените щати, за което би платила 80 000 долара, би тук да сложим, айде да не са 1000, 10 000 да са, мисля, че няма да се откаже. Но това вече е... Това... съм така възрастен човек, си спомням, веднага правя асоциация с един български премиер. Наскоро го видях, излезе по разни медии и каза, че е бил горд с приватизацията. Да. Той беше казал тогава на времето, когато беше премиер, елате в България, защото тук е... има ефтина работна ръка, т.е. селата е в страната аборигения. Да. Тук е ефтинко, имаш квалифицирани, как да го кажем, няма да кажа бели хора, но европейци, които... Колеги, дайте видео 3. Които работят чудесно, имахме много развита индустрия, имахме инженерни и всякакви кадри подготвени. И елата е тук, защото тук е ефтино. Да, за същия стадо. Мите, че тя е престъпна. Та сега... трябва да се прегледа да видим дали имат. Та сега по същия начин ти казваш, елате тук да учите, защото тук е ефтинко. И действително това ги привлича. Да. Ти имаш предвид дали да няма някакси различни тарифи или какво? Разбира се, значи... На времето беше така. Араби, гърци тук учеха и плащаха във валута. Значи, той сега е така, но разликите не са това, което би могло да бъде. Тук господин Николов трябва да каже, че това е решение на всеки университет за него. Такси. Европейски граждани не могат да се слагат различни такси, както даже има проблеми от време на време с университети, които се опитват да го правят. Но това, което вие казахте, аз искам... Общо за българина става скъпо. Да. Това, което искам да кажа е следното. Това е като, ще дам пример с виното. Българското вино, което е на изключително добро ниво, е влязло в един клас на ефтини вина по света. Да. Защо? Защото няма... Има изби, които правят на много високо ниво, има такива, които правят на ниско ниво. Има такива, които правят продукт, който 5 години е на високо ниво и на 6-та година му свалят ниво. Заради това, като влезеш в хипермаркет някакъв в европейски град голям, българските вина стоят на най-долните щандове и струват по 3 евро, 5 евро и така нататък. Това се случва с образованието. Когато ние нямаме стандарт, който да е единен, който да се знае, че се дава определено ниво. Това се създава с десетилетия. Когато, но тук това е всъщност проблема на либерализация, че ние това разрушихме. Значи аз съм по принцип, съм на мнение, че много неща, които са направени, не са лоши и прочее. Но ние разрушихме фундамента, който гарантира качество. Това е първото. И се профилираме, и е грешно да влезем и да се профилираме, това точно, което вие казахте, като страната, в която може ефтино да получиш образование. Защото ефтиното образование, това е като ефтиният туризъм. Нали? Да. Ставаше лятото покрай на Валери Симеонов акциите по морето, ставаше въпрос за това. Защо трябва да сме страната с ефтиния туризъм, с ефтиното образование, с ефтиното вино и така нататък? Много повече се печели, ако ти гарантираш качество. И това е постижимо. И това може да се направи в сферата на образование. Защото ние сме европейска страна, в която има инвестиции, които влизат много, имат традиции, има страшно много... Това не стана ли с разрешаването на Министерството на науката и образованието за почване на работа на университети, които, да не ги обиждаме, ама не са ли ни малко много университетите, включително частните такива? Ами не са толкова много, значи много хора, примерно мислят, че са увеличени броя на университетите в България спрямо 89-та година, те са намалели с 2 на държавните университети. Частни университети не са толкова много. Знаете ли къде е проблем? В качество, може би. В разширяването на специалностите, които се предлагат. Защото всички се изкушиха да отворят ветрилото и да започнат да предлагат абсолютно всичко. Да бълват юристи, пиари. В УНСС може да учат актьорско майсторство. Примерно и подобно. Аз избягам да дам с конкретни, заради позиции, която заемам с конкретни имена, но ако, образно казвам, ако университета в Каспичан, какъвто няма, започне да преподава социология, от това губи и социологията в София и социологията в Каспичан. Това се случва. А кой дава на университета в Каспичан? И това в момента, което Министерството се опитва, е част от стратегията за развитие на висшето образование и ние постепенно, не силово, не, защото тази система не трябва да се управлява рязко, тя трябва еволюционно, консервативно да се управлява, постепенно да започнем да увеличаваме
парите за университетите, които се дават за качество, а не за количество студенти. Защото в момента има един феномен, тръгват едни професори по селата около някакви градове да търсят някакви едва що завършили гимназия хора, зорлям да ги запишат, за да си попълнят бройките. Да започнем да инвестираме в качество за сметка на количество, което ще накара университетите да започнат да свиват програмите и да се профилират там, където им е силата. Тези институти някогашни, които не се изкушиха да станат пенкилери, да предлагат всичко, в момента са в най-добро финансово и състояние административно от всички университети в България. Това не направи ли връзка пак с един друг проблем, който не е висшето образование, но средното, където имаме система, така наречената система, парите следват ученика. Не трябва ли това да се промени? Защото ето аз съм в Народното събрание, ако имаме сигнал, ако има импулс от страна на Министерство и Министерски съвет, бихме тръгнали да го правим, защото пак напрекъсто излизат скандали с фиктивни ученици, тъй като се плаща на бройка. Има училища, в които буквално не ходят, но ги водят, просто защото се получават пари на брой ученици. Това не е ли също порочна система? Не трябва да се осмисли да се нещо пипне там? То тече в момента процес на промяна. Тук малко по-несигурно говоря, тъй като не съм вътре толкова в темата, да поканим, да, но той със сигурност ще е много по-компетентен от мен по този въпрос. Доколкото знам, тече промяна, тук логиката е обратна. Тук ние трябва да ние имаме в момента една система училищна, която е изградена при различна демографска структура на българското общество, каквато от тази, която имаме в момента. Имаме много обезлюдени села, в които има училища, които обаче не могат да функционират. Само че там има някакви деца. Тези деца трябва да стигнат до училище. Ако ти оставиш малки училища с много малки паралелки и с много там пада нивото, ти сега не можеш да преподаваш на 3 деца или на 4 деца. Ти трябва все пак да ги събереш. Тук се балансират различни интереси. Въпросът е, че колкото по... Аз така обичам да казвам, колкото по-ниско е нивото на образование, толкова по... Вече то трябва да гарантира равенство. Тоест първите години, първи, втори, трети клас, трябва на децата да се гарантира, че те ще получат равно знание. Затова въвеждаме тази детска градина, която е задължителна, както я наричат медиите, всъщност аз бих я нарекал безплатна преди училище, да. За да речем децата от малцинствата, като влязат в училище, да знаят български език, да могат да се интегрират нормално, а не да отпаднат на третия ден, просто поради незнание на език, което се случва. Аз бях скептик, когато го обсъждахме това с министъра, че също е тук. Моята резерва ще ги кажа. А смятате ли, че ще родителите на тези младсинства, защото явно към тях е насочено, тази промяна е насочена, ще пращат децата си в... Те сега не ги пращат в училище, което е задължително, защото първи клас по конституция, нали, си длъжен да пратиш децата си. А ще ги пращат на 4 или 5 години от 4 години, мисля, че беше... Смятам, че ако не се прави само на принципа на моркова, на принципа на моркова и тоягата, да. Просто ако ти искаш да получаваш социални помощи, ако искаш да не може държавата да ти издържа децата, а ти да ги използваш просто като средство да взимаш пари. Чисто партийно ние говорим от години, само че там веднага скачат едни организации, които почват да говорят за права, нарушаване на права и така нататък. Тоест да им оставиш правата да останат неграмотни, след което пък застава просто, що няма работа ми, защото си неграмотен. Правото върви, според моите разбирания, ръка за ръка с отговорността. С задължението, така. С задължението. Значи аз мога да имам право да се разходвам свободно по улиците, но ако убия някого, тъй като имам задължение да не убивам, ще ме арестуват и ще вкарам в затвора. Само така да хвърлиш буклук на улицата, трябва да бъдеш глобен. Ако ние продължаваме да правим това, което правим с циганското население в България, да ги оставяме те да си съществуват просто през тия социални помощи. Влече неприятности. Употребявате термин, който не знам дали е политически коректен, да. Макар, че историята показва, че... Хелзинския комитет гледа господин Николов. Гледа. Да, добре, само председателя на Хелзинския комитет сме били заедно в преди 89-та година, говоря за Красимир Кънев. Бяхме заедно в комитет 234
как да се казваше, имаше един член в наказателния кодекс, който преследваше, ако ти нещо правиш срещу социалистическата държава, наказваш те закона. Любомир Слободжиев го беше сформирал този комитет, беше затворен, само 12 човека. И аз и Красимир Кънев бяхме членове на този комитет. След това пътищата ни се разделиха. Той избра по-скоро антибългарското, нали, така, позиция. Да. Позиция и, и добре е финансирана, разбира се. Добре. Господин Николов, благодаря. Мисля, че с моркова и стоягата е добър начин да сложим удивително на този разговор. Или по-скоро многоточие, защото очакваме от вас статистика. Колко българчета, например, независимо от своя етнос, са върнати в училище по време на мандата на кабинета Борисов 3. Ще е интересна статистика, мисля, че Дай Боже, с оглед на нещата, които каза днес господин Сидеров на конгреса на ГЕРБ, тази статистика да я изведем след 3 години и половина. 3 години и половина. И преди 3 години и половина ще поддържаме тази тема, така че очаквайте нейното развитие. Както казахме, оставаме многоточие. Продължаваме с култура. Тази седмица господин Сидеров откри галерия, първата си галерия, галерия Стил. Вижте кои творби са изложени там, на кои автори, как изглеждаше събитието. Лидерът на политическа партия Атака Волен Сидеров откри официална своя галерия с името Стил. Тя се намира в центъра на София, на улица Граф Игнатиев, номер 31. Първата изложба бе под надслов Художници без граници. В нея бяха изложени произведения на велики български класици и модернисти. Събитието бе уважено от редица интелектуалци, хора на изкуството, депутати и общественици. За много хора може би ще бъде изненадано, освен политик, журналист и поет Волен Сидеров е и художник. В галерията бяха показани фоторепродукции на три негови картини от 70-те години. Той обясни, че е свързан с изкуството от ранна възраст и откриването на галерия за него не е прищявка. Съпругата му и муза за много от творбите на лидерът на Атака, Деница Сидерова, бе неотлъчно до него по време на церемонията по откриването. Идеята ни е да има едно място, където не само може да се разглежда изкуството, но и хора с скромни възможности да могат да закупят нещо от великите български художници, обясни Сидеров пред събралите се гости. Нашата идея е да покажем модернисти, българи модернисти. Ние сме имали такива. 20-те години у нас се раждат течения, които са не само сравними, а понякога даже по-значими от европейските си аналози. Тук се раждат 20-те години модерната градска проза. Автори, които днес са забравени. Георги Райчев, Владимир Полянов, Чавдар Мутафов, Светослав Минков. Това са автори, които по време на социализма бяха или почти забранени, или така изтласкане в долните чекмеджета. А това всъщност е модерната българска градска проза и тя трябва да се изучава. Сега обаче, ако питате някой студент по българска филология, едва ли ще се сети кой е Георги Райчев или Владимир Полянов. Техните творби са били понякога илюстрирани от художниците, които показваме тук. Примерно Иван Милев е илюстрирал Сирак Скитник. И така нататък. Те са обединени около кръга на списания Златорог, Везни, Хиперион. Това е един кръг на модернисти, които тогава дават една друга насока. Искат да представят в България едно ново течение. Николай Райнов също е в тази група. Той е един от менторите, един от стълбовете там. Те искат да направят една модерност в изобразителното изкуство и в прозата, която да кореспондира с българските традиции. И успяват, наистина успяват, само че след това идва един период на комунизъм, който всичко това го затулва и казва, това не е социалистически реализъм, не го признаваме и по тая причина отива в чекмеджето. Неговият съдружник Светлин Гугов, който е потомствено свързан с изкуството и Съюза на художниците, сподели пред камерата на телевизия Алфа за идеята на галерията и бъдещите проекти, които ще бъдат представени в галерия Стил. Каквото очакваме за в бъдеще от галерия Стил? Много нови изложби, които ще се редуват. Може би между 2 и 3 седмици ще бъде представена всяка една изложба. Зависи сега, не. Може и да се пресрочи, не е фатално срока. Ще има много млади живи художници, като ситото няма да бъде кой доколко е известен и колко е популярен и кой се кланя пред него и така нататък, определени имена, които са доказани и така нататък.
ще се гледа кой колко е талантлив, какво може и каква художествена стойност имат неговите работи. Не как се казва. Защото години наред баща ми беше главен счетоводител на Съюза на художниците дълги години, цели 43. Аз съм отраснал между художници и така нататък, но имаше отделни групи, които, да речеме, бяха по-добре по време на Живковия режим. След това пък други хора бяха добре поставени, да ги нарека. В случая галерия Стил няма да робува на имена, а на таланта на авторите. Ще има стари майстори. Стари майстори са български, починали художници, доказани имена така от старите, които са на пазара. Има един пазар, в който циркулират починали автори. Имат някаква цена, която е формирана от пазара, който съществува, макар и не е много силен в момента, но го има. Всеки, който има желание да се запознае отблизо с творбите на световно известните художници Жорж Папазов, Жул Паскин, Христо Явашев, Сирак Скитник, Иван Милев, Златю Бояджиев, Асен Пейков, Владимир Димитров, Майстора, Борис Георгиев, може да го направи в галерия Стил на улица Граф Игнатиев, номер 31. Редица хора на изкуството, интелектуалци, журналисти и общественици поздравиха Волен Сидеров по повод откриването на галерия Стил. Сред гостите, които споделиха впечатленията си от галерията и изложбата, бяха българският скулптор и художник Ставри Калинов, журналистката Кристина Патрашкова и художникът Валентин Ангелов. Господин Калинов, на какво мнение сте относно изложбата и самата идея на Волен Сидеров да направи галерия? Това ще го увековечи, това ще му даде много повече достоинства за всичко, което прави. И това ще измие малко лицето му от много политически, които е сгрешил и се отцапал малко, защото аз го познавам този готин мъж, но политиката е нещо нередно. Относно изложбата на тези български класици и модернисти. Има Жул Паскин, Папазов, то ме очуди направо. И му се радвам, че е вложил такова нещо и ги е намерил. Този човек трябва да му се израдваме точно с това нещо. И бих искал и аз ще му подаря нещо, защото той заслужава. Само заради това, че е направил такова нещо, пример на всички политици, че това е важно. Другото минава от мен, а това става за винаги. Трябва да бъде подкрепена абсолютно всяка идея за откриване ново арт пространство. Галерията е изключително приятна. Поздравявам Волен Сидеров за това. Намира се на чудесно място. Още по-положителното е, че човек, който се занимава с политиката, и като за жалост, повечето политици не са духовни хора и не са хора, които се свързват с изкуството, да правят нещо в подкрепа на изкуството е много важно. Аз познавам Волен много отдавна, работила съм с него. Знае, че той е един от най-интелигентните хора, един от хората, които имат най-много познания изобщо в областта на културата. Идеята му да извади на светло известни български художници, големи класици, истински майстори, които са чест за всяка една чуждестранна галерия, заслужава много голямо уважение. При откриването на изложбата тази вечер той сподели една друга своя много ценна идея, че всички тези творби ще бъдат предлагани на сравнително прилични и достъпни цени за всеки човек, който иска да притежава шедьоври на българските художници. Защото действително напоследък стана така, че най-добрите картини попадат в ръцете на хора, които са изключително богати и могат да си позволят това. Няма нищо лошо да има частни колекции, хората да притежават скъпи картини, но наистина художниците рисуват своите творби, така че те да бъдат достъпни на всички. Изкуството да стане по-популярно, още повече тук има идеи да се правят и лекции, могат да се правят премиери на книги. Въобще това е едно чудесно арт пространство на улица Граф Игнатиев и аз много-много се радвам, че на Граф Игнатиев се откри галерия, а не поредния магазин. Страхотна е идеята, страхотно е местото, така една много мила, как да кажа, малка, но уютна галерия, в която наистина е похвално това, което е успял да събере Волен. И това е начина, според мен, да се показват нещата, за да се виждат, а не да се крият по домовете под 9 ключа.
И надявам се това се превърне в едно средище на изобразителното изкуство и наред с класиците да започнем и ние, живите художници, да излагаме тук и наистина да се превърне в едно любимо място, както на ценители на изкуство, така и на нас художниците. Продължаваме с духът на времето. В духът на времето ще видите преплетени две подтеми в неделник. Загиващата цивилизация и спасената цивилизация. Вече ще се нарича духът на времето, защото в нейните рамки, в нейните 20-ти на минутки, ще се насладите, мисля, на блиц коментар на актуални теми от държавата и от международната политика от господин Сидеров. Господин Сидеров, отново да кажа, че господин Сидеров не знае фактите, които ще покажа, въпреки че той самия се е подготвил с някои такива от изминалата седмица. Виждам подчертани текстове. Да, действително, това е концепцията, да. Това е интересното в нашето предаване, че ти ми поднасяш неща, които не съм предварително запознат, но това пък е по-така придава повече динамика на разговора, защото поради моята преклонна възраст вече почти няма факти, които да мога да коментирам. Така че давай смело. Ще започна с един въпрос. Заслужаваше ли си? Ще ви кажа какво имам предвид. Уважаеми зрители, за едно видео, ще ви покажа няколко, само от изминалата седмица, няколко заглавия от медиите. Така. Полицаят Сашо Рязаният, босът на дрогата в студентски град. Полицаят мутра от студентски град спечели 1 милион от търговия с дрога. Дайте и видео 4, колеги. За да припомним пък от преди няколко дни, буквално това са новини на няколко дни, двама полицаи от звеното срещу дрогата са уличени да пласират наркотици. Защо задавам на господин Сидеров въпроса заслужава ли си? Ще отговоря с клипче, което илюстрира коя тема отвори господин Сидеров преди 2 години и каква цена плати. Затова, че единствено отвори тази тема, ще помоля колегите да приготвят видео номер 6. Лидерът на Атака беше задържан в столичното следствие и изпратен в Софийския арест. Господин Сидеров в момента е задържан в противоречие на Конституцията. Господин Сидеров, виждате? Сидеров трябва да остане без имунитет. Заведенията в столицата, те са под абсолютния контрол на СДВР. Сега ще ви покажа той, който го пази. Младен Младенов, ти този човек познаваш ли? Или трябва да ти покажем и физиономията, да се сетиш кой прибира парите за теб от СДВР. Повечето от лицата, които извършват тази търговия, са под прикритието на полицията като агенти. Контрола над наркоразпространението го извършва на практика МВР. Те станаха тези фигури. Те заместиха групировките и емблематичните точно фигури. Самата държава застана там. Стандартно, ако чуете човек, който се занимава с наркотици, става за защитен агент на полицията, който всъщност обаче
той не е такъв, а той участва в дистрибуторската мафиотска схема на определени лица от правителството. Древен дилър срещу стотина лева на каква? На патрулка. Може, примерно, да си съвсем спокоен. За колко време стоя? Говориме за седмица, не повече. Така, ако си оборотен дилър? Ако си оборотен дилър, там вече стават нещата по-надебело и вече не става въпрос за патрулките. А там вече много по-вечни лица се договарят помежду си и просто се знае, че тези хора не трябва да се бъдат по никакъв начин спирани. Както знаете, на времето Таки наричаше тези хора, които не работят за него, шанаджи, и съответно бяха им рязани ушите, пребивани или изнасилвани и така нататък. За 10 месеца 4 камиона и половина цигари хванати от цялата държава, държа да почета, минават 800 хиляда. Минават хиляда, хващат 4 камиона. Толкова. Полицията това не го преследва, напротив, закриля го. Това беше показано и доказано в телевизия Алфа, поредица мои предавания. Съдължен съм да направя уточнението, че това става преди началото на работата на сегашното Народно събрание, разбирайте, на сегашния Министерски съвет. Господин Сидоров, заслужаваше ли си? Имаше много хора, които, тъй като тук кадрите, които показва в твоя клип, визират едни мои разправи, така улично да ги наречем най-общо, но те тръгнаха именно от един сигнал, че в определени, тук как да ги наречем, пунктове, клейкшопове и прочее в центъра на София. Първо работят нерегламентирано, второ се продават, това се доказва между другото, че те работят в непозволеното от общината време. Нямаха разрешение за това. Никой не ги санкционира, между другото. Второ, продават цигари без бандерол. Трето, продават и наркотични вещества при поискване или така. Започнаха да идват при мен тогава хора, които след като стана този скандал, които да ми дават информация къде точно спират, как ги охраняват полицаи. И сега минаха, не минаха 2-3 години. И почнаха да ги... И започва да излизат, нали, шокиращи. Само, че те са шокиращи, ама пак си заминават всяко чудо за 3 дни. Сашо, какъв е този? Сашо, ери, кой си? Милионер? Ами цитирам, поступил на работа в системата на МВР през есента на 2013-та. Да. След успешно дипломиран в полицейската школа в Симеоново и завършено висше образование в Варненския свободен университет, Ченгето Мутра създава истинска престъпна империя от униформени. Така. От и униформени. Когато тези неща ги съобщавахме или когато аз исках да ударя камбаната по този въпрос, по тази тема, станах лошия и ти показа и кадре докъде е доведе цялата работа. Сега, доста хора ми казвах тогава, това ли е начина да се разправяш, ти си народен представител, това ли е начинът да ходиш по определени места и да... Ами, тъй, какво да кажем, понякога това е начинът, защото явно, че без намеса, така пряка от хора, които не, оперативно не би трябвало да се занимаваш, защото аз нито съм разследващ орган, нито съм данъчен, нито съм ГДБОП, обаче, когато получа сигнал като народен представител, съм, така да се каже, се чувствам се длъжен граждански да реагирам. Ето, вие не сте и синдикат, пък отваряте въпроса за доходите. Да. Така че, очевидно ви се налага да бъдете чужда работа. Това е, дали е това начин. Те по същия начин питаха сега Валери Симеон, ма трябва ли той да ходи да се занимава с шума? Ами, явно е трябвало, защото след като отиде, започнаха местните органи, които трябва да се занимават, вече започнаха да си вършат работа. Те преди това не смееха, защото те сега видяха, че лично един вице-премьер отива застава за тях. По същия начин аз тогава исках да стимулирам тези полицаи, изобщо не казваме, че всички полицаи са замесени в търговия с дрога или са корумпирани. Не.
Но тези, които са, да бъде прочистена тая система. Тези, които са честни, почтени и точни професионалисти, да се вземат в ръце и да реагират срещу колегите си, които ги знаят. Защото аз съм сигурен, че в системата МВР всички са знаели, че Сашо въпросния и там, както се казва, е въртял тази деловера. Но са си траяли или пък е гръмнало това, не знам по каква причина, нещо е станало свръх така извън системно, за да стигне той до това да бъде вече уличен. Сигурен съм, че продължават тези неща да се вършат с съдействието на полицаи и че включително този, който сега го показваш, дето ме държи, който извърши между другото законно... Той извърши престъпление, той извърши законно нарушение тогава. Той продължава да бъде на висша позиция в МВР. Може да са го повишили. Така че като ми каже сега някой, ама вие сте в управлението, ние може сме в управлението, обаче тези мафиотизирани структури, които са в вплетени, то много отдавна, не от вчера, не от миналата година, в системата на МВР, на други институции, те преживяват правителство след правителство. Те се остават. И от време на време някой изгърмява, защото все пак трябва да се хвърля, така да се каже, жертвоприношение трябва да се направи. Бандите. Аз съм сигурен, че с уличаването на въпросния Сашо, цялата мрежа и мафиотска структура не е приключила. А ето го, бандите в полицейски униформи няма ли даже разходи за гориво и храна? Зареждали безплатно в бензиностанция в Студентски град, собственост на Сенчес бизнесмен, аз даже знам коя е тази бензиностанция, който стопанисва и ресторант в района. Александър Цонев и Еджевит Осман, това е ченгето, което са хванали, обаче няма да отнесат тежки последствия. 15 дилъри... Това го пише какво? Това е вестник. Това е вестник, да. 15 дилъри давали по 2 бона месечна такса спокойствие на арестуваното ченге Цонев и колегата му Осман. Аз ако си спомнеш тогава, ние направихме експеримент репортерски. Един от репортерите на Алфа отиде точно в Студентски град, влезе в едно от заведенията, които са с такава слава, че може да си купиш там. И веднага му предложиха, той попита и му предложиха пликче с някакъв наркотик. Нямаше никакъв проблем. Просто влезе в туалетната и се го купи. Така че, ето се вика, на практика сме се убедили, че това е факт. В центъра на София от 10 различни места тогава ми казаха, че това е факт. Само, че когато аз като контрапункт питах добре, защо ми го съобщаваше, не правиш нещо по въпроса, не страх ме. Така ли, значи тебе е страх, обаче Сидоров да отиде да си сложи главата и накрая да го развяват като маймуна с белезници. Да, това се получи, защото моята тогава реакция срещу мафиотизацията на държавната власт приключи така. Тя всъщност не е приключила, защото ще му дойде времето, ще излезе всичко, ще се види, че тези, които ме мачкаха, ще им дойде време и те да платят това, което направиха. Ти, както казваш, аз платих цена. Да, платих цена. Може би за начина, по който реагирах и за начина, по който остро застанах срещу разни проблеми. Сигурно не трябва така. Да, сигурно има други начини, но в крайна сметка въпроси до характер. Въпроси до характер. Тук вече мога да дебатираме дали тези полицаи, мутри, са щели да бъдат задържани, ако патриотите не бяха във властта, ако си продължаваше същата власт. Не, най-много някой от тях, просто се вмъква, но най-много някой от тях да е присъствал тогава, когато пишеха лъжливи показания срещу мен и когато един от тях ми казваше в лицето, точно тук на Раковска, тук сега да беше по-тъмно, ще да ти кажем аз на тебе. Така ми казваше, униформен, човек с униформа. Значи той е бил част от тази. И към какво точно ще ми кажеш по-тъмно? Какво значи това? Ти ме заплашва с саморазправа. Органа на реда те заплашва с саморазправа, само обаче ако може да е на тъмно, без свидетели, т.е. там, нали, ще те пребия, ако ми паднеш. Представям си тези хора какво правят с... все пак аз съм, нали, човек с известност, с политическа позиция. Ами, какво става с такива, които нямат такава позиция или нямат никакъв начин да се защитат?
захващам се за вашата дума заплашват и отварям една друга тема, която обаче не е като да няма общи преплитания с предишната. В Германия пък ги заплашват, уважаеми зрители, с алтернатива за Германия. Моля ви, не дейте нови избори, гласи президента Штайнмайер. Разберете се, каквато и да е безпринципна коалиция направете. Сини с червени, Шулт с Меркел, нищо, че се плюха по време на целите избори. Съберете се, само да не се стига до нови избори. Защо? Защото единствените, които ще вдигнат процента си, който и без това вече е много сериозен, 13% вече взеха алтернатива за Германия, или новото лице на немския патриотизъм, ще дръпнат те. Дават им до 20%. И тогава, без тях, коалиция управляваща няма да може да се създаде. И сега, това е голямото страшилище, новото страшилище на немския, те го представят като шовинизъм, разбира се, и ред други епитети. В България какво се знае за алтернатива за Германия, освен може би за нейното съществуване? Нищо. Затова искам да ви запозная и тук потърся коментара на господин Сидеров, на това, което алтернатива за Германия говори и за това, за което се бори. В 2-минутно клипче доктор Никола Фест, един от лидерите на алтернатива за Германия, какво говори, за какво се борят тези хора, нацисти ли са, шовинисти ли са, какви са? В 2 минути. Guten Tag. Zeit für unseren Wochenrückblick. Was ist los mit diesem Land? In Nordrhein-Westfalen wurden alle Wahlbezirke überprüft, weil einige tausend Stimmen für die AfD keine Berücksichtigung fanden. Es sei, so der stellvertretende Wahlleiter, schwer vorstellbar, dass die Manipulationen nicht vorsätzlich erfolgten. Und wie reagieren die Politiker, die Medien, all die sauberen Demokraten? Nichts. Keine Empörung, alles schweigt. Wenn es gegen die AfD geht, ist auch offener Wahlbetrug okay. Was noch? 6,7 Millionen afrikanische Flüchtlinge sind auf dem Weg nach Europa. Und das heißt, auf dem Weg nach Deutschland. Nochmals, 6,7 Millionen. Reaktion von Union, SPD, FDP, Grün und Linke auch hier? Nichts. Es droht nicht weniger als eine Invasion ohne historische Parallele in ein Land, dessen Sicherheit schon jetzt auf der Kippe steht. Von den Nazis kennen wir den Typus des Schreibtischtäters, der ein Mörder war, ohne sich selbst die Hände schmutzig zu machen. Heute haben wir den Latte Macchiato-Täter. Er ist weltgewandt, smart, Teil des Establishments. Er wohnt in München am Gärtnerplatz oder in Schwabing, in Hamburg, in Eppendorf und Othmarschen, in Berlin, in Prenzlberg und Dahlem. All diese Käseglockenexistenzen, die von Buntheit schwärmen, weil sie mit ihr nie in Berührung kommen. Die immer großzügig sein können, weil andere die Kosten tragen. Und die Multikulti toll finden, weil Multikulti für sie ist, wenn ihre Kinder auf Privatschulen in London oder Dublin auf die Kinder reicher Engländer, Inder und Chinesen treffen. Da ist Multikulti super. Aber auch diese Mittäter werden den Preis zahlen. Auch ihre Kinder werden irgendwann Opfer oder ihre Kindeskinder oder die Kinder ihrer Brüder, Schwestern, Freunde. Denn der Krieg des Koran wird sie nicht verschonen. Und er wird auch nicht vor ihren Käseglocken Halt machen. Dann können sie selbst einmal zeigen, wie sehr sie sich an den Terror gewöhnt haben und mit welch ziviler Gelassenheit sie den Tod ihrer Kinder wegstecken. Vielleicht werden sie dann endlich merken, dass ihr Leben ohne ihre ermordeten Kinder, Verwandten und Freunde sehr leer und sehr einsam ist. Doch dann ist es zu spät. Und sie sind mitschuldig. Господин Сидеров, паралели? Изникват ли паралели веднага си? Това е синдром, който се отнася до всички. Аз ги наричам консервативни, защото спрямо партии и формации като нашата, като Атака, като Обединени патриоти, обикновено използват думата националисти, защото този термин се мъча да го натоваря с негативизъм, базирайки се на нацизма, на хитлерофашизма и на нацистската идеология, която е родена в Германия, не в България, не в Русия, не в Румъния или в Сърбия и Хърватия и Македония, в Германия точно. Сега Германия се води за демократичната държава, която трябва да следваме.
все пак историческата вина трябва да се отчита. Кой е създал, кой е причинител на най-кървавата война в историята на човечеството, отнела над 50 милиона човешки живота и довела до щети, които много трудно да се изчислят. Искам обаче да обърна внимание, защото ти хубаво даваш пример с Алтернатива за Германия. В Германия става нещо особено и много важно. Тук българските средства за информация така леко се услушват. Няма, то понеже вече няма ниво, няма кой да коментира. И някакси това отминава. Там в момента се водят много тежки преговори. Не е ясно дали ще се направи правителство. Същите преговори се водят и в Австрия, където моят приятел Ханс Кристиан Штрахе, председател на партията на свободата, заеди много добър резултат. И без тази партия, която е аналогична на Атака, не може да се направи правителство в Австрия. В Германия обаче, докато в Австрия такава партия съществуваше още, може би, 40 години, 50 назад, то в Германия е нещо ново, тъй като там всичко наречено консервативно и патриотично беше забранено да съществува. Само, че лекомислената антиевропейска политика на Меркел доведе до появата на такива формации, като първо Пегида, след това Алтернатива за Германия, или не знам коя първа, коя втора, Алтернатива за Германия съществува от 2013 година. Това е една формация, която наистина прави пробив, така както 2005-та в България Атака проби. Никой не очакваше, беше шок. Тези, които помнят. Ах, ох, имаше много междуметия, много охкания, как така, какво стана, що стана. Ами, стана нещо, което е естествено и логично. Ти не можеш да си играеш с съдбата на собствения си народ и да не очакваш реакция. И в Германия тази реакция се появи в лицето на Алтернатива за Германия. Да, разбира се, това не са нито нацисти, нито хитлеристи, а са хора, които казват, ние не искаме тук да идват ислямски елементи, радикалисти, да се гаврят с нашите жени, да правят престъпления и това да минава ненаказано, защото така става. А предричате ли и на тази патриотична партия, както стана с Атака, както стана с Штрахе, давате за пример, да минат години, да не казвам десетилетия, в които те да трябва да се защитават, да обясняват, че не са нацисти, да обясняват, че не са крайни, и едва ако оцелеят след десетилетия, както е случаят с Атака, да ги допуснат. Пожелавам на лидера на тази партия да има моята устойчивост, моите нерви и вяра и сила, за да може да устои, защото аз знам какво ги чака. Освен това, те ще бъдат жертва на фалшифициране на изборите, така както беше с Атака. На Атака изборите бяха фалшифицирани неведнъж. Нашите идейни послания бяха изплагиатствани, манипулирани и така нататък. Срещу мен се водиха активни мероприятия до съвсем скоро. Така че това ги очаква, всичко това ги очаква. Това е инструментариума на тази част от света, която наричаме неолиберализъм, глобализъм. Има и други имена, но сега няма да се задълбавам. Която воюва срещу националните идентичности, срещу европейската идентичност, християнската идентичност, най-вече, защото това пък е трън в очите на тези, които се борят да я заличат. Спомняме се, че Европейската конституция имаше проект за конституция на Валери Жискар Дестен и там християнските ценности бяха елиминирани и бяха сложени някакви общи, абстрактни човешки ценности. Имаше борба от католическите държави. Испания, Полша, те искаха да се позовем все пак на християнски ценности, тъй като те са формирали Европа, съвременна Европа, цивилизацията на Европа. Не, това беше отхвърлено в крайна сметка. Така че тази битка е стара. Тази битка тя е постоянна. Тя никога не е изчезвала. Но от време на време има по-видими, по-динамични така фази. В момента виждаме една такава фаза. Виждаме
фазата, в която консервативни партии, които се позовават на традиционни ценности, на християнство, на във всичките му форми, няма значение. А тук е място да кажем, че партията на Меркел уж също е от тях. Тя е, не, е консерватор. Тя... А всъщност консерваторът е този, който допусна най-много тя е от мигранти. Тези, тя не е консерватор. Значи, тя е от тези, които се наричат десни. Да. Но всъщност нещо като, как да кажем, както нали, куковицата в чуждо гнездо. Тя заема чуждо гнездо. Да. Да. Унищожава яйцата на гнездо. Не, прави своя. И представя яйцата си там, които снася, за тези, които е за гнездото, което е заварял. По същия начин, така наречете десни партии или народни в Европа, бяха подменени, подменяни, това процес се продължава, и те станаха всъщност неолиберални. Сега, дали пред тях ще започне процес на връщане към консерватизма, е въпрос. Нищо не е статично, нищо не е приключило. Надявам се на ум и разум, надявам се на някакво вразумяване, защото вече имаме много остри конфликти, имаме мигрантския поток, имаме нарушаване на живота на европейците. Никога не бяха свикнали така да им се влиза, те да нямат спокойствие, да се разхождат в своите прекрасни столици, които са посещавани от милиони туристи. Извън ще да станеш обект на нападение, едно момиче да бъде нападнато, изнасилено в центъра на голям европейски град. Ние с вас сме показвали, след което полицията се... да кажем и няма да кажем кои са извършили, защото те са от ели какъв си происход, арабски, африкански и прочее. Ние с вас сме показвали цели карти на европейски градове, в които съществуват така наречените no-go zones. Зони, от които полицията е буквално абдикирала и казва, влизането там е на ваша отговорност. Това е факт вече в европейските столици. Това е факт в Париж, в Лондон. Берлин не знам, не съм ходил, не знам дали ще отида. Още веднъж, колеги, ние пуснахме но това е факт в големите европейски столици. И когато ни казват, че тероризма е лошо нещо и трябва да се борим с него, ами то първото, което трябва да кажеш и да анализираш е каква е причината, какъв е корена на този тероризъм, кой го предизвиква, защото аз пак ще се върна, това сме го обсъждали, много силно се съмнявам, че самостоятелен ентусиаст, джихадист или такъв, който вика Аллах Акбар, ще направи атентат, при който трябва задължително. Ето тук без правим, службите да се го тук засекли, правим без... връзка с това, което сега показваш с Сашо и ченгетата мутри. Значи без връзка с службите, без чадър от службите, ако не нито един атентат, но повечето атентати са невъзможни, тия, които ги гледахме и след което поднасяме съболезнования на загиналите. Една критика, господин Сидоров. Дайте, колеги, пак видео 3. Имам критика, която е свързана с тази наглост, която сега ще покажем отново. Иван Костов заявява днес, горд съм с приватизацията, мите, че тя е престъпна. Сега, господин Сидоров, този, за да продължава с тези неща, явно не го е страх и от това, което тръгнахте да правите в формат ГЕРБ Обединени патриоти, а именно премахването на... Страх го е. Дали го е страх? Точно тази реакция показва страх, защото това е нервна реакция. Да кажеш, че си горд, е просто повече от нагло. Да кажеш, приватизацията се налагаше, трябваше да... Но да кажеш, че си горд точно с приватизацията, когато си продал Балкан, аерокомпания Балкан, авиокомпанията за 150 хиляди долара, когато си продал Кремиковци за 1 лев и още много други, Нефтохим за 10 пъти под цената му и прочее, златодобива, мини и така нататък, да кажеш, че си горд, това е признак на нервност и на гузност и на истеричност. Нормалното е да кажеш, виж какво, така беше, нали, така се каже, така беше периода, бях принуден, трябваше да го направим, ама чак да си горд пък, просто е брутално, ще ви задам цинично. Един полувъпрос, полупредложение. Защо, господин Сидоров, така както се създава нов антикорупционен орган, не се създаде и след като сте тръгнали, то, доколкото знам, по ваше настояване приватизационните сделки да не подлежат на давност, а защо не се създаде нов орган, бил той политически или
не задължително, който да се оглави от човекът, който може би най-много е писал по темата приватизация във ваше лице, който наистина да ревизира досегашната приватизация, защото тези органи, които досега ще съществуват, ми, те щом досега не са свършили нещо, това, че им удължавате срока, това какво ще доведе? Нищо няма да доведе. Веднага, може би има нужда от нова институция. Да, ти казвам какво ще стане, ако някой мен ме предложи и пък, или пък въобще стане дума аз да оглавя институция или орган, както наричаш, който да се занимава с приватизационните сделки. Вие първо не сте, значи, да сте приватизирал случайно? Не, не. Естествено, писал сте по това време. Бил съм критик на този тип. Кой по-логично да оглави такъв орган? Така, веднага ще кажа какво ще се случи. Значи всички тези соросоидни, така ги обобщавам, кръгове, ще мобилизират финанси, ресурс и хора, за да започнат улични действия, в които да обяснят как аз съм един, какъвто и щаж, ще ме наричат както ли не, и че те са против как може този човек да бъде, нали, те ще веднага ще ми дадат окраска, и тъй като много от хората просто са така, как да кажем, пасивни наблюдатели на телевизионни шоу програми и всякакви телевизионни простоти, много от хората няма даже да разделят зърното от плявата и ще бъдат склонни да мислят, че са прави. Защото те имат този опит. Ние сме свидетели как са правили майдани в София и в други държави и в други столици. Ние са виждали как изваждат на улиците хора, които даже не знаят защо са там. Показвали сме такива репортажи. Полунадрусан актьор, който казва, аз не знам защо съм тук, ама трябва да съм тук. И такива, нали. И ще представят една мощна вълна. Значи вие в момента казвате, че те ще пет. Че те са спечелили преди битката. Не, казвам това, но казвам какво ще последва. Аз, разбира се, аз не се притеснявам и страхувам от това, но се притеснявам за хората, които нямат собствено мнение. Те са много, те не са малко хора в България, за съжаление, и които си формират мнението е така от чуто, недочуто, клъвнато и копнато от тук и там. И такива хора ще бъдат манипулирани. За съжаление, добре, много лесно в днешно време да направиш, да обърнеш общественото мнение, да го насочиш в определена посока, просто защото много, много, много от хората отказват да мислят. Добре, тогава по друг начин. И да полагат усилия. Ако това, което постигнеш, от това е безспорно ваше политическо постижение, премахването на давността върху разследването на приватизационни сделки. Ако това е първата крачка, коя трябва да е втората? Аз за това ще се боря. Но не искам нито да оглавявам някакъв орган, нито има си достатъчно добри юристи и хора, специалисти, които могат да застанат начало. Тук въпросът е да прочетем тази страница. Да, чух и прочетох доста коментари от икономисти, юристи, които казват, ма това е невъзможно, те вече нещата са преминали от един ръце в други. Да, преминали са, окей, но нека да разлистим, да я прелистим поне тази страна, защото тя беше затворена. Между другото, тук в това интервю, което показваш на премиера Костов, бившия премиер Костов, там има едно продължение на неговото изречение. Той казва, ама тя, ако беше престъпна, то щеше да има осъдени. Което е жива подигравка, защото точно по неговото управление, той имаше огромно мнозинство от 136 или 7 човека, ако не се лъжа в парламента, те промениха закона така, че прокуратурата не можеше да разглежда приватизационни сделки. Как да има осъдени? Значи ти променеш закона, отрязваш прокуратурата да разглежда приватизационни сделки, след което викаш, ама толкова имаше виновни, щеше да има осъдени. Толкова е цинично, че само такива като мен, които помним какво стана и как той отряза възможността да има осъдени, можем да се възмутим. Остане, че ще гледа, че казва, що му, какво толкова го нападате, господин Косми? Той е така, той е един десен човек. Не? Има и такива хора, които получиха реституция, главно София, и които каквото и да кажеш за Костов, те скачат, са готови да го защитават с зъби и ногти. Без да разсъждават, просто защото получиха облаги. Добре, господин Сидоров, благодаря. Мисля, че както казахме, важно, че първата крачка е направена. Това е извоювана победа, но се надяваме, че и е само крачка към една по-голяма цел.
чието развитие предстои. Благодаря на господин Сидеров. Духът на времето, отново да кажем, се казва новата рубрика, в която господин Сидеров не знае какво ще му показвам, но реагира благодарение на своя опит, рутина и няколко хиляди статии, които е написал. Уважаеми зрители, за тези от вас, които се интересуват от бойни изкуства, няма как да не са чували за Муай Тай. Муай Тай е един от най-бруталните спортове в света. Мога да го кажа и като човек, който е преминал през няколко тренировки. Муай Тай е боен спорт, който ударите са реални, не се спират на 2 см от главата, състезанията са брутални и момчетата, които упражняват този спорт, също са брутални, много натренирани и оказва се в България много успешни. Да, България, Муай Тая е на много високо ниво и точно за това ще говорим днес с моите гости. Момчета, здравейте, казвам здравейте на Даниел, Веселин и Милен, които са от боен клуб. Сумайт Халидов. Сумайт Халидов. Да. За тези от нас, които това не им говори нещо, това е боен клуб, който е... Боен клуб, в който имаме тренировки по бокс и Муай Тай. Да. От 3 години развиваме Муай Тай. С едно изречение буквално, какво е Муай Тая? Муай Тай е свободен бой, с има удари с лакти, с колена, юмруци и кикове. Най-свободният бой в стойка. Няма такова нещо като точкуване на ударче, на ударче, няма такова нещо като спиране преди да нанесеш удар. Не. Със всичка сила се удря. Да, удряме със всичка сила, значи философията на Муай Тай е използвана в войската на Тайланд преди стотици така години за ръкопашни битки. Каква е философията? Гледаш максимално да нанасяш силно ударите, да чупиш крайници и такива. Да нанасяш големи аркади. Да, такива неща. А как изглеждат на практика тези неща, уважаеми зрители? Малко подбрани и до някаква степен дори цензурирани кадри. Сега ще ви покажа на Даниел, който е до мен. Как изглежда Даниел на ринга в една минутка? Колеги, 5. Ние гледам техника, ама по едно време нещата си отиват и техниката отива и на сърце остават нещата. Ами да, има и доста зуба, трябва да си има човек, да има спортна зуба в нашия спорт, защото иначе не става. Не мога да си ме кошав. А само като ви гледам носовете, носове, уши, човек трябва... Трябва да си специален тип човек, за да си готов да преминеш през това. Ами да, не, то им, вижте, има и други момчета така, които пак са добри, но така няма този инстинкт, който е да върши противника, разбираш, като го усетиш и да се втурнеш да го нокаутираш. Сега формалната причина е, че ти подписваш договор за участие в чужбина, доколкото разбирам. Ами да, сега, за сега един матч, надявам се, представя добре, нали, да подпишем така по-дългосрочен договор с една от водещите федерации в момента, най-скъпо платената в Китай.
Кум Файт се казва. И съм много щастлив от това факт, защото аз са общо дето за това сме работили през цялото време. Това ни е целта. Там нивото е високо. Там играят в момента топ звездите в цял свят са ги събрали, така че... Когато има гала вечер, примерно, пред колко хора се играте? Ами сега за първ път отивам там, но там са хиляди. Хиляди хора, да. Залите са пълни. Знаеш ли си бъдещия противник? Знам го, да. Значи казва се Янг Ю от Китай. Младо момче, надежда от така, от Китай ще видим. Добре, мен ми е любопитно, защо значи, китайците, които са нали, родина на бойни спортове, като винчун, като кунг-фу, те самите се обръщат към муай-тая и други спортове, защо? Ами, мисля, защото е атрактивно според мен. Много атрактивен спорт. И на хората това им харесва. Да. Когато се подготвя, тук се обръщам към Ян, който е да, треньор. Да. Реално, в Съединените щати научих една тема. You can teach heart. Не можеш да научиш някой да има сърце. Да. Айде, сърце не мога да го научиш. А какво можеш? Значи, ние в залата се учим най-вече на издръжливост. Значи, той не може да... За да може да поема самите удари и за да може да внася повече сила в самия бой, да, той трябва да вкара всичко в самата тренировка, кондиционната тренировка, която водим ние с него. Трябва да вкараме повече сила. Де-факто издръжливост, координация, мисъл на самия бой, в който той влиза в клинч. Това включва ли анализ на противника, как той естествено играе? Естествено. Да. Значи не може да не включва анализ, защото трябва да му видим слабите страни на самия противник. Няма как да... Тоест за те брутални удари, които сега показахме. Има много стратегия, има много мисъл. Естествено. Има много подготовка конкретно за конкретно, противника. Конкретно, да. Конкретна подготовка, която се прелага в самата зала. Добре, една много противоречива тема е темата с спарингите, защото от една страна ти трябва да имаш боевата подготовка, да знаеш какво те чака. От друга страна, ако пък тренираш както се биеш, това е страшно натоварващо. И, естествено. Да, къде... Там нещата се коригират нали, в самата зала. Да. Вече търсим издръжливост, спаринга си е спаринг. На колко процента се играе? Самия бой на колко процента? Не, когато... Преди състезание. Да, преди състезание. 100%. Да. На 100%. Да. Това си е баш бой. Да. Значи, както играеш в залата, така да си събиеш по същия начин. Не можеш в залата да играеш лекичко и на ринга ти какво ще правиш? Няма да правиш това, което трябва. Нали? Има си определен тип подготовка, правят се базови тренировки. В базовите тренировки наблягаме на техника, сила, издръжливост. Но когато дойде момента преди боя, почваме да наблягаме на тежки спаринги, наистина тежки, както се играе на ринга, така и в залата, по същия начин. Всичко е на 100%. Различни партньори викаме, гледаме противника, разучаваме неговите слаби места и работиме точно върху това. Примерно, бъдещият ти противник, то китаец, какво може да... Значи, за бъдещия сега още нямаме прекалено информация, чакаме да ни пратят в боя на 17 декември. Това е близо ти, значи, готов. Да, близо съм, но просто скоро получихме така за всичко за боя, нали, потвърдихме, вече ни пратиха и така подписахме. И сега чакаме вече да направим геймплан, както се казва. За последния нокаут, който го дадах тук в Словакия, значи ние точно с него бяхме работили точно това, което се случи. Тази комбинация. Тази комбинация, защото го видяхме противника, че тръгва с този шут, нали, така нареченото маваши и го използва така много често, докато се го използва дига главата и това го отработихме и точно това стана. Точно. Това, да. Значи работа. И нямахме много време. Да, за 12 дена беше тогава последния матч. Това нещо го свършихме за 12 дена. Извикаха ни там да ни набият. Стана. Това е само проучване. Нещо мукнаха като падна. А относно спарингите, много е важно да са тежки и така в залата всичко да се става като реална ситуация, защото иначе като идеш на ринга и така мога да се стреснеш, да стъкуваш, ако това не си го изпитвал вече преди това в залата, разбираш? Да, ама на колко години се пенсионира един човек, който се бие постоянно в залата, бие се в... Вижте, а то мога да се случи да се пенсионираш. Например, тайландците, ти си бил много пъти в Тайланд. На колко години се пенсионират? От колко почват да се бият? Това да кажем, защото... Те почват от 7-8 годиша. Да ги пускат да се бият. Значи първата категория е 30 кг. Има ли 30 кг, може да се бие. Рано се пенсионират. Нали сега има, примерно, Буакао. Да. Йоцен Клай. Изкарват до 30 плюс. Да, 35, да. Там някъде изкарват, но вече по-нагоре е трудно. А доколко това може да ти е професия, моята?
Нито пак е много относително човек. Еми да, мога да кажа, че ми е професия, да. Затова съм се отдал доста на него. В смисъл, толкова професионално, ако не се занимаваш така, не си отдаден на това, не, не можеш, да, не можеш да получиш резултати, разбираш. Ниво трудно се поддържа, да. Професионално. Значи, сега в момента, където ще играем на Common Fight, това е все едно, както беше K1 Max. Да, това е много значи, високо. Да, е това е най-високото ниво в момента. Имаш ли идея колко хора ще гледат? Ми, още не съм наясно, ти казвам, трябва да още не... Не, на живо имам преди, телевизии излъчват. А, но милиони? Милиони. Милиони. Защо говорим за Китай? В цял свят го говорим. И за милиарди да говорим. Цял свят, да, и то е топ, повда топ, както казвам. Да, даже има сега една много беше нашумяла организация Glory. Бойците от Glory взеха да бягат вече към Common Fight, защото дават много хубави пари. Хубави боеве, Китай е друг свят. Доколко моята е приложим на улицата? На улицата... Форма на самозащита. Значи, като форма на самозащита, по-скоро може да каже Дани, защото той е... Той предполагам, че не се е самозащитал. Или се е опитвал. Така че той по-може да каже като самозащита дали е прилагаем в... Приложим, ама по-добре да не се прилагам. Често, защото стават инфекции. Както казах в началото, брутално. Да, да. И, аз, и плюс това един човек, като не е натрениран и като има схватка с човек, дето нали, професионално се занимава, то просто няма нищо общо. Да. Разбираш ли? Да, не се стига до това. Да, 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 защото нали, примерно, един човек, който не е удрян, да удариш някой случайен човек с един шамар и някой боец, който е тренен с един шамар. Не знае какво ще стане. Да. Нали, има поносимост на ударите. Това нещо с сега, времето. Без да искам да отварям голямата тема за стил срещу стил, но да кажем, че млад баща, млада майка искат да запишат детето си на боен спорт. Защо трябва да изберат Муай Тая? Пред, ето сега давахме за тайкондо, карате, традиционните бойни спортове, като се знаят тук от десетилетия. Що Муай Тай? Що? Значи в залата, първо в нашата зала, нали, говоря за нашата да. Зала конкретно, имаме си дечица. Децата тренират с големите. Да. Така. Нашата философия каква е? Малките гледат от големите. Това, което правят големите в залата, те правят също нещо. За да има развитие, големите дърпат малките. Нещо, на което най-много учим в залата, нали, освен да се бият, е дисциплина, уважение и изграждаме характер. Нали, това е най-важното, няма значение какъв спорт ще е. Сега тук трябва да кажем, че да навлезе малко в тънкостите на Muay Thai, но при вас няма ранкингова система в смисъла на коланите. Не, няма, не. Но пък, доколкото знам, поправи ме ако греша, състезателите често приемат имената на залите, за които се бият. Или треньорите. В Тайланд е така, да. В Тайланд е тоест ти си смениш фамилията? Или как става? Точно. Или добавяш фамилия? Добавяш към. Към името да. Си, добавяш примерно, името и на зала. Примерно както има Веселин, залата, както се казва, Сумаит Калидов, Веселинов, примерно, нали ти казвам, да. Да. Тоест, това е формата на показване на почет да, към... почет към уважение, залата, защото да, залата, нали, да. Тя те отглежда. Нали, в Тайланд е така. Там те вземат от малък, тренират те, хранят те и си те едно семейство, както и ние в нашата зала сме семейство. А може ли Муай Тай да се използва вместо фитнес от хора, които искат да свалят килограми. Примерно, мен впечатлението ми е, че жените много се отъкчават от това. Трябва да направя на тази машина 4 серии, но на машина 4 серии. Май предпочитат даже бойните изкуства. Значи доста напоследък вече се спряга, че жените предпочитат бойни спортове да се практикуват, нали, като замяна на фитнес. Но въпреки всичко, двата спорта, те са малко се и бият, нали? Защото приема Muay Thai с фитнес, не сила, да. Много не може да се координира. Затова почва да се правят вече тези кондиционни тренировки, които да можем да придобием гъвкавост на мускула, аеробно движение, анаеробно. Сега той Дани като обяснява, че не може да си професионалист, ако не се занимаваш само с това. Да обясниш една негова, един негов тренировачен ден. В колко става? Какво прави? Значи, да, не става долу-горе към 7.30-8. Така. Събужда се, нали? Закусва си както си трябва в залата се, в фитнес залата. Той пристига към 12 часа. Тренираме силово. Говорим силово вече за издръжливост, самата така. Издръжливост. След това прибира се, почива. Има втора тренировка, която вече му е в залата за Muay Thai. Да. И да му прави силовите тренировки. Да.
де-факто кондиционните тренировки, да. Издръжливост, гъвкавост. Тоест, дневно колко време тренираш? Ми тренирам два пъти, значи 4 пъти в седмица тренирам дворазово и два пъти по един път. Значи на тренировка ми е, зависи нали, от етапа, както каза Веско, в който съм. В началото, като съм база, ми са ми по-дълги, към 2 часа ми тренировките. Вече като приближим до състезанието, правим така по-къси, кратки, интензивни които тренировки. Които демитират повече състезанието. Да, така дигаме пулса по-често. Значи в началото, примерно, правя дълго бягане един ден сутринта с нали, някаква тренировка в залата, другия ден правя с него кондиционна тренировка и вечерта, нали, едната вечер правим с него лапи, нали, техника, на другия ден вечерта правя спаринг и така. А контузии? И контузиите са най-лошото нещо, което, какво, нали, така за спортиста. Аз съм минал през много контузии. Нали, чупил съм нос, колене, две операции на коленете, имам ръце, съм чупил. Връзки или менискус? Връзки и менискус. Връзки? Да, и късал си връзки? Да, да, да. Това те вади за половин година минимум? Ами да, и отделно зад бех прищипал на врата някакви преследни, които ми тук отказаха ми ръката. Така дълго време трябваше да възстановя. Но контузии много има. Здрав спортист няма. Няма здрав спортист. Да. Ама има стероиден спортист, или поне в другите спортове, но там айде има поне някаква форма на контрол, някаква форма на допинг контрол. В моята това има ли го? Има го, да. Има го? Да, на мен са ми вземали няколко пъти допинг, да. Когато се състезавах. А знаеш ли за какво точно търсят? Кои са елементите? Всички забранени. Всички забранени, да. Тоест имаш ли сигурността, че не излизаш някой назобан до козирката, който нито ще усеща удар? Това е за теб, това е за него, да. Тоест вече не говорим за професионално и абсолютно, да. Абсолютно, да. Не. А мислил ли си някога да се... защото видях, че и тук и шортите ти си с българското знаме, когато ти вдигат ръката си с българския флаг. Как? Защо го правиш? Това не е изискване, не е задължение, ти го правиш като свой личен избор. Ами да, това си го правя с любов към родината, сега все пак, защото сме малка държава и аз поне съм на това мислене, че ние наистина държавата ни е много такава силна и има силни мъже в нашата държава и така. Хубаво е да се доказваме, разбираш. Защото те, срещу които пък излизаш, не ги виждам да се бие с сръбските шорти или с някакви... Това си е въпрос на избор, да. След като се бием в чужбина или тук аз, като съм играл с чужденци, винаги съм излизал с българския флаг. Да кажем малко повече за залата и ще има интерес към нея, сигурен съм. Хората могат да ви намерят къде? Нашата зала се намира на НДК. Да. Това е бившият английски двор. Бивши английски. Да, на самото НДК. Да. Сега, хранителният режим, колко е важен, колко е труден, особено, представям си след тежка тренировка, минаваш през някое заведение за бързо хранене, а трябва да ядеш салата с пилешко филе или... И хранителният режим е много важен. Да. Значи това е 80% от самото възстановяване на въпросния спортист. Няма как да... хранителния режим да му е банички, боза и KFC-та срещнати, нали, което са от път на път заведение. Няма как да е с такъв режим на хранене. Ти до колко килограма се биеш? Значи аз малко променливо сега съм. Такова, до сега ще играя в Китай до 86 килограма. 86. Последното състезание в Словакия беше на 81 и за него трябваше да сваля 7 килограма за 12 дни. Които малко трудно беше, с Веско имаше. Колко килограма ще имаш? 7 килограма трябва да за 12 дена. Сега 7 килограма за някой, който е 150 килограма, има откъде да ги свали. Да, лесно за тебе, обаче. Имахме малък спорт последно. Да. Предполагам сауни, обезводняване. Ами, не, вижте, ние ползваме една така диета, която е ползва така всичките горе-долу бойци в световен мащаб се ползва. С водата така малко лъжи с организма, да. И така. Те културистите правят също. Да, да. Обезводняването. Обезводняването, след което след кантара вода, преди състезанието възстановяваш. Добре, момчета, благодаря ви. За мен беше удоволствие. Мисля, че това е тема с моята, която ще продължим да показваме и най-вече твоите участия, така че... Да, благодаря. Да радваме да има зрителите на Алфа да ги уведомяваме какво се случва. Продължаваме с един материал на колегата Цветомир Ценов. Министерството на земеделието, храните и горите продължава борбата с незаконната сеч в страната под ресора на заместник министъра от Атака Атанас Добрев.
Телевизия Алфа излучи материал преди две седмици в предаването на Делник, с който показахме статистика за извършени 180 000 проверки по горите за последните 5 месеца, откакто Атанас Добрев пое длъжността заместник министър. Само две седмици по-късно проверките са нараснали с цели 30 000 през активния период, в който търсенето на дърва за огрев е в своя пик. Египетна телевизия Алфа, заедно с инспектори от Министерството на земеделието, храните и горите, както и специализираното звено към него, се отправи в Ловешкия регион. Там, в близост до село Дерманци, служителите инспектираха горски масиви, в които редовно се извършва незаконна сеч. В цялостен мащаб масовата и незаконна сеч на дървесина се извършва в близост до населените места, където отсичането и извозването на дървесината се извършва с особени високи темпове. Забелязваме микробус, паркиран на входа на сечище и решаваме да проверим ситуацията. След близо 30-минутно лутане в гората, дочуваме шум, който ни насочва към въпросното сечище. Тук, на самото място, намираме работници, които товарят отсечената дървесина в товарен камион. Започват проверки за разрешителни, маркировки, електронните пътни билети и GPS системите на автомобила. След кратка справка се оказва, че нарушенията са много. Нищо не е наред във въпросното сечище. Първо започваме с... Тук само в брега. Нема. И в другата дума. Минаваме на една. Има една-две марки. Останалите дървостои, които са отсечени без марки. Стигаме до О1, където сме в момент. О1, по позволителното засеч, което е издадено редовно, да се изсече само акацията. В момента всичките церови дървета, които са били тук, които са натоварени в момента на автомобила, са точно този имот, без позволително да се изсече на тия дървостои. Това са нашите констатации. Слушам вас. Сега, вашите задължения, каквито в момента, в едно да измерите, сортиментирате всички отсечени без да бъдат маркирани дърва. И съответно да се става на вам на лицето, което допусна това. Минаваме в П1, което е от дерето нагоре. Действително е оградено горната част, но не е маркирано. По позволителното засеч, един стой маркирал, в него му се става за това, че не е маркирано. О, едно, където сме сега в момента. Позволителното засеч е само за акация. В действителност всички дървета от ЦЕР са отсечени в нарушение на закона за горите. Знаете, в нискостъбления клас има определени нискостъбени, кои дървостои могат да се отсекат, кои не. Така че в момента имаме нарушение на закона и тази дървесина е добита в нарушение на закона, която в момента е натоварена моторното превозно средство. Затова следващата ви задача е съставяте съответните актове и прибираме в базата за съхранение, задържаме автомобила и дървесина. След издаването на разрешителни на лицензирани горски служители, които отговарят за съответното сечище, става ясно, че територията на добив на дървесина е нарушена. Отрязани са множество дървета, които не попадат в територията на разрешение на въпросното сечище, а маркировката на дървесина тотално липсва. Следва процедура по съставяне на актове и конфискуване на добитата дървесина, както и на товарни автомобил, които трябва да бъдат транспортирани до близкия склад за съхранение. Само един от работниците притежава лична карта. Кажете, какви нарушения открихме тук на това сечище? Еми, значи ние в момента се намираме в имот 149-066, землището на село Дерманци. Имота попадат трипото дела и затова са издадени три позволителни засеч. До тук всичко е редовно. От тук насетне и трите букви не са маркирани, което е абсолютно нарушение на закона за горите и на редба 8 за сечите горите. Затова в момента се измерват паните на отсечените
дървета. Има само единични маркирани дървета в... Буквално говорим за няколко бройки дървета, което не може да се нарече въобще маркиране. Реално тук маркиране нямаме, което е нарушение. Отделно от това, тук имаме позволително засеч. Краткосрочно постепенна осветителна фаза. Реално на терен имаме изведена гола сеч. Отделно от всичко от това и автомобила, който в момента го виждаме, той е без достъп получен от кмета на населеното място. И на тази база именно ще задържим дървесината, защото тя е незаконно отсечена. И ще задържим и моторното превозно средство, като средство за извършване на нарушение. Проверките и акциите на Министерството на земеделието, храните и горите продължават с пълна сила. Ежедневно служителите на специализираните звена и горски инспектори рискуват живота си за опазването на горските масиви с оглед на непрестанните издевателства на служителите от бракониери. Така, Неделник приключва, уважаеми зрители. От мен спокойна вечер.